Виж ли ги тия ябълки, човек? В света има 7500 вида ябълкови дръвчета. И само 100 сорта от тях стават за ядене. 100 сорта, човек. 1,33%. При хората е много по-зле. От 7 милиарда ставаме само стотина. Чоле, аз изрод съм. Къде е колата? Тук, на 20 на минути. Ти тъп ли си? Защо не каза да спрем по-близо? Ма на мен наистина ми се пикаеше, бе. Ти си много тъп, бате. Цялата държава за теб знаем само аз и съдята, който подписа. Ако те уволнят? Мене ли? Аз съм вече. Само да ви питаме нещо. Абе, объркахме пътя за Петрич. Не за Петрич, Петърч търсим. За... Петърч. Петърч, бе, 10 пъти ли ти обяснявам? Петрич. Празно, братле. Какво? Празно. И тук нищо. Тук е всичко, бе. Балъци! Тук има материал да ви бием до коловръстата, бе. Дали са турци, китайци, японци, не ни интересува. Ясно ли? Войводо. Кои участваме? Всички. Къде? Марто, питай някое друго въпросче. Не знам защо се сещам за историята с колата. Това беше грешка. Грешка е да нападнеш Русия гол през зимата. Вашето беше тъпотие. Кока, знаеш, че върху 90% от доларите в щатите има следи от бело. По вестниците го пише. Имат още да поработят, докато ни стигнат, а? Здравко, пара да си го оставиш това за после, а? Добре, нещо не мога ли да измислиме? Какво да измислиме, бе? Не те разбирам, бе. Говори по-разбрано. Какво да измислиме, бе? Нещо да те почерпа. Абе, ти сваляш ли ме, бе? Не сме в ресторант. Какво ще ме черпиш? Добре, дай ще калкулираме щетите. Там мигач, фар и ей тия 700 лева, така, в знак на добра воля. Слушай ме внимателно сега. Караш в нетрезво състояние поне една година без книжка. Нападение на длъжностно лице. Член 131 от Наказателния кодекс. 3 години. Опит да подкупваш длъжностно лице. Продължаваме. Чакай. Продължаваме. Слушай ме. Наркотици. Оръжие. Без разрешително. 336 член от Наказателния кодекс. 6 годинки, батко. Една прилична присъда 7-8 годишна, ама от воле. А ако си ни бил клиенти преди това, жална ти майка... Разбрах. Не бе, само калкулираме щетите, за да са ясни сметките, нали? Що не дойде Киселов? Па нали аз съм тук? И мерси за огънчето. Чиче. Някой от вас не е изпял на хората на Джаро. Аз не знам защо се чудиш. Отдела се напълни с непроверени хора. Нещо намекваш ли? О, да. Директно ти го казвам. Съмнителен си ми още от първия ден, в който се пръкна тука. Абе, ти знаеш, че мога да съдя за клеветата, бе. Искаш ли да добавим и телесна повреда? Ау. Значи след около 2 часа ще разберем кой от вас си мисли, че може да се ебава с Джаро. Гледах един документален филм за кралските пингвини. Нещо клубче това, ова. Не знам. Аре, бе. Ще подложиме вкъщи
Пък и Таня много искаше да се запознае с теб. Коя беше Таня? Същата като Саня, но с по-големи цици. С тия цици, бе. Пиян си. Пил съм, да. Като те няма какво да прави. Ай. Друсния ног падо ду. Айде, стреляй! Айде, стреляй, бе! Баща ти се е насирал, като те е правил, бе! Много доволен вид имаш. Да не излизаш с жена ми. Абе, това на портрета да не е Димитър Благоев. Това 89-та пак. Ти какво гледаш там, бе, индианец? Майка си ли търсиш? Същите тия са почнаха да ремонтират. Чукат, тракат, да свикват съседите с шумотевицата. Стараят се момчетата, раздават се, един ми вика: бате, чук, шило и манго прави канго. Борко, за мен е важно утре да не усъмна с нарязани ташаци и празен портфел. А ви чака спешна порно операция. Порно операция? Да. Нищо не ми е казал. Няма да ти кажа. Напрегнат ми изглеждаш нещо. Да не си се напикал. И моля ти, скажи на уния кукнета да донесат моя хайвер, защото ще ги уволнат всичките. Чуй ме, Мартине. Филип. Асистентчето. Фули да беше избрала някого, с когото да се гордее, след като целият град разбере. Съжалявам. Хубаво ли ти беше, като те чукаше тоя Филип? Ако случайно чунгетите започнат да душат или някой от босовете разбере за уговорката ни, пурата, която прибра в джоба си, ще пушиш в компанията на Венци. Ами, в една зала за свободни боеве. Ти ми скри шапката. За толкова ли тъп ме смяташ? Защото ако е така, имаме проблем. Обичам враговете. Врагът ме държи във форма. Действа ми като сутрешен фреш. Само че когато е навън. Когато е навътре, майката ми е баба, разбираш ли? Не ти ли хареса? Екстра беше. Това за мен ли е? За теб имам нещо по-практично. Викай си такси. Ще дойда до 4, 7 или 11 минути. Работиш ли за полицията? Да. Лъжи. Здравко, изчезвай. Шерлок Холмс да не би да си е взимал отпуск. Не сега. Това е литературен герой. Бе, ти стани някакъв герой, пък после почуе цяла седмица. Няма да го вкарат в затвор. Какво? Сега няма казарма. Так му ще стане мъж. Или жена. Зависи кой ще му спадне в килията. Да, чух, че двама сърби са му прекъснали последната свирка. Но чух също и за един снаряд, дето едва не ми цунка аудито. Какво ще се случи после с тези цигари? Понеже ги отказвам, колегите ще ги пазят денонощно. Той ще те замести за Джаро. За седмица. Васил. Въбеди го там в текущи задачи, секретни файлове, ти знаеш. И удари една контра, много си брадясал. Дай на цигарка. Дай ти, бе. То аванта, ама... Ай стига толкова. Да дам, ама нямам. Каква е тази работа, бе? Всичките ги отказват и после само аз не пуша. Ще се мушна пак за 2 стека. Копале, тук няма нищо. Как така няма, бе? Баси майката. За тая поръчка всички целуват ръка. Борко, аз не целувам нито ръка, нито гъс. Винаги обратното.
Ти на какво се надяваш? Аз се надявам, че някога ще стигнеш до там, където трябва. Попе! Много мутренски цай си. Мерси подобно. Трябваш ми на смяна в петък. Не можеш да влизаш в болница. Това митничар къде ще замества твой човек ли? Значи, слушай ме сега внимателно. Ако сега ме издъниш, ще облека една престилка и ще започна да те лекувам аз. Ама така ще те излекувам. Ще теба в митничара, ще теба. Марти! Какво вози колегата? Какво вози колегата? Охладени патки от Петър. Да си виждал Съни. Съни е на шопинг в Милано. Обикаля магазините. Ще ви купува нови цвички. Аре, бегайте. Тате! Тате! Виж ги тия! Виж ги тия! Тате, тия са от партито! Тате, виж ги тия! Тия са от партито! Виж, татко, прави да тия прави! Имаш голямо бъдеще в полиция. Карти и билети за проверка, моля. Тук по пасашето и джаро свалиха малката Жанет. В трамвай осмица ги прикара и всеки го дари с късмет. Това не е ли мой? Ма попе, ти май си почнал да крадеш, а? Ще са хубави тия работи. Не си И какво се обърка? Ами тиквите ни надушиха. Оставя, пак закъсняваш. Косваме ме задържа. Следващия път да си тук половин час по-рано. Аре, после се окажете сега по работа. Време да си оправим нещата на улицата. Ченгетата вече се кротнаха. Това какво значи? Че е наш ред. И как си кръстим операцията? Шменти капели. Маниерно. Не исках да те притеснявам. С това да не ми дигаше за втори път. Следващия път скачаш. О, имам си гости. Шефе, за тази сутрин мога да обясня. Стана проблем. Страх ли те от високо? За да те пусна с 20 грама, трябва да си отново заслужилите. Ама отново заслужили. Гелето не пее на ченгетата, сигурен съм. Аре, оставим аз да преценявам това. Днеска всеки си има другарче в полицията. Важното е какво е. Аз имам един катаджия. Катаджи. Тихо, бе. Тихо, бе. Тихо, стига си викал хората спът от 2 до 4. Тихо. Къде ти е вноската, бе, буклук? Ще се постарая. Ще се постараеш какво? Да имам много клиенти. Да имам много клиенти? Господин Андонов. Точно така. Разбрали ме, пикла? Да. От тук нататъка се отчиташ директно на мене. Няма Джаро, няма Маро. На улицата има нов шеф и той се казва Иво. Ясен ли съм? И ако още един път те хвана да ми бръмчиш на шано. Абе, Мартине, къде ти е стария вал? Вкъщи, що? Трябва ли ти? Отиваме ти на гости. Какъв лекар, бе? Лут ли си? Можеш ли да ходиш? Добре си, значи. Следващия път няма да минеш на Мунти, момче. You would always laugh and say, remember when we used to play bang bang. He shot me down, bang bang. I hit the ground, bang bang. That awful sound, bang bang.
is gone. I don't know why. Ники, в тебе ли са ключовете от таксито? Не бе, пич, нали ти кара? Да, бе, аз кара. Ама ти не ги ли взе? Не, аз го застрелях. Аз смятам, че ти сгреши с гелето. Ти много смяташ нещо. Джаро подкрепя спорта, нали така? Така е ясно. А спорта се бава с Джаро, що? Айде, отвори устата. Отвори устата, де. Отвори устата, бе. 9 мм, Макаров с 8 патрона вътре. За теб ще ми трябва само един куче. И знаеш какво ще следва? Ще пукнеш. С насрано в дупе и на дървена патка. Арестувани сте, аре пред мене! Да ти пуберите! Попов, може да не хващате престъпниците, но поне изглеждате секси. Ние правим каквото можем. Нещо е разстроен. Знаеш, какво ми кара? Тая кола била негова. Ех, бати нагли. Има и друго. Какво? Можеш ли да дойдеш за малко? Това кремче много те отваря. Добро утро. А сега това какво е? Епоксидна смола или бензин метилксанон? Бензил метилкетон. Ако ти избензиля един в муцуната, още ли ще ми се правиш на умен? Питам те, става ли стоката? Перфектна е. Малко ми трябваше и щехме се измъкнем. Верно. Какво? Спуса ли, бе, Шумахер? Успех. Господ да ви пази. Господ да ни пази, то абсолютно превъртя. Христе мой, ти си завършъка на всички добри дела. Затова изпълни душата ми с радост и смирение и ме спаси, Господи. Амин. Амин. И какво ще ми струва услугата? Шугуните Ашикага. Срещу твоята каничка за вино. Братле, мислил ли си как би искал да умреш? Росене, трябва да си смениш дилъра. Говоря сериозно. Ако утре те опънат на улицата и ченгетата ти фърлят едно одеяло, какво ще запомнят хората от тебе? Само крокодилските ти чепици. Аз нямам крокодилски чепици, Росен. Бе, ти можеш ли да не мислиш вечно за секс? Аз всичко друго съм го измислил за слънчица. Изпрах ги в Женевското езеро. И колко се връзва едно пране? 300 000 евро. Колко? 300 000 евро. Милионът ти е чист и седи в швейцарска банка. Сделка като сделка. Каква сделка, бе? Това си е преебаване. 300 000 евро. Ти заяждаш ли си? Браво. Дракона съм се закопчал. И хубави белезници. На тебе, бе, да ти го начукам, бе! Ти на мен ли? Да, на тебе! Very good. And what the fuck do you expect? Huh? A bunch of morons? We're all fucking professionals here, my friend. Really? Чакам. Кука, то дразни ли те нещо?
Я ги еби в майката тия шматки. Влизак, дай желязо! Дай желязо! Куката няма да умре като мишка на време в някое болнично леко. Къде сте, бе? Хомосексуалисти в униформи! Чук-чук. Чичо доктор да е тук. Здравейте. Знаеш ли какво е това? Търсихме ви, обаче сте ни дали фалшив адрес. А ти си ми дал фалшива диагноза, животно! Объркали с типките, искахме да ви кажем. Имам вестибулопатия, нещастник! Имам вестибулопатия, палачо! Мога да живея 100 години така! Чакай! Какво да те чакам? Сега ли да ти отворя черепа или искаш да си запиша часа? Моля ви се, ще ви компенсирам. Как ще ме компенсираш? Как ще ме компенсираш за това, че умира 1000 пъти на ден? Как? Кой е собственика тук? Аз и още 2 колеги. Значи ти отпадаш! Утре ми прехвърляш всички дялове на клиниката. Иначе ще те пратя да си лекар в Орладовци. Ясен ли съм? Ама чакайте, как да... Няма как! От утре тая клиника ще прави само цици! Си кажа, дори не ги слушам. Това ме разправяме, Росене. И без това парчето е на ръба. Кой ще го слуша? Трябва да се разфърляте повече. Ами какво път ти разбира на тебе главата от музика и танци? Малката. Имай повече уважение към продуцента си и не ми се отваряй. Ти ли си ни последната инстанция? Това ми е последната инстанция. И когато ми кажа, че нещо не е наред, значи не е наред. Ясно ли? Да, защото ти само цици и задници имаш в главата си. Предим. Извинявай, че те безпокоя. Ама танцори не ти ли трябват? Бъркам ли някъде? Питам те, бъркам ли някъде? Чекам си адвокат. Искаш да кажеш, че не ти харесва нашата компания, така ли? Кажи ми, какво става, ако нашия приятел Иво Андонов реши да ни напусне? Някой заема място му. Що? Затова си зай куче. Жалко само, че не можеш да водиш счетоводство. Разбираш ли счетоводство? Как се казва? Горбачов. Символ на промяната. Това е като лимузина. Почти като лимузина. Има всякакви екстри. В зависимост от дърво, дамаската, размера. Но знаете ли кой е най-големият тъшак? Не събира 4 курви на задната седалка. Снощи тук е Чаро. Какво? Сънувах, че иска да ми прави свирки. Къде, бе? Капсулата за ядрено-магнитния резонанс. Яви ми се като медицинска сестра, братле. С престилка, с жартиери. Аз стоя легнал в машината и той посяга да ми събува гащата и иска да го смуче. И аз не мога да мръдна, братле, разбираш ли? Ти го държи за ушите. После ми заваля дъжд от въшки. Ама тонове лайна, братле. Тонове! Целите се омазахме. Това е на хубаво, Росо. На пари. Какво тук? Китайско бело. Китайско бело. Жълтурите вече правят и бело. Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7. 5000, съдите малко. Съдите малко, 5000. Колко? 5000, съдите малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Така ли, а? И нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Кой не е това? Ти! Абсурд. Аз това няма да го облекам целулит. А в публиката всички имат очила за нощно виждане. Кой ще види целулита в тази тъмница, бе? Ей! Някога съм те ебал от бизнеса. Не. Ти що ме ебаваш? Какво искаш? Световен мир. Копале, ти си луд! Знам!
Ама китите ми трябват! Между другото, какво мислите за полицейското насилие? Стягат ли тълбовките? Какво ще кажеш за 40% от всяка сделка, която минава през тебе? Нали бяха 20? По-добре е да държиш врабче в ръката си, отколкото... Патка в задник, схващам. За тебе се носят легенди. Автограф ли искаш? Много си в епицентъра на събитията. С тебе е проблем да се работи в момента. Много дрънкаш. Дай конкретно. Попов смята, че Джаро е поръчал мазния, обаче колегите душат около тебе. Колегите са се заблудили. Подскажи им правилната посока. За тая работа си мисля, че трябва да четеме Алеко Константинов. Ганьо, за тебе Алеко е само хижа на Витош. Ще четеш Пенчо Славейков за сега. Тя докато дойде на мен ще спре да ми става. Нищо, ще минеш на задна предавка. Как искам да я изчукам тази Бояна в кенефа. После ще се моли на съдята да ме пуснат. Няма да проработи. Плановете ги правят дребните играчи. Гросмайстор направил сяда и те размазал. Колега, айде малко по-спокойно. Не съм ти никакъв колега, бе! Христов! Генерал 25 е чак другата седмица, да няма военно положение. Антонов, заповядай. И аз се радвам да те видя. Да не променяме пак процентите. Мислиш, че си сериозен бизнесмен, но това, което правиш, ме притеснява. Такъв е бизнеса, не продаваме карамфили. Убийците нещо много бързо излизат. Имам добър адвокат. Адвоката от Джаро, заплатата от полицията. Не те разбирам. Нормално. От тъпа кука. Защо си лъж, бе? Защо си лъж, бе? Защо? Аз много се извинявам, ама въобще не съм разбрал, че над мен лети въртолет. Цялата истина е, че аз си стоях в колата и си слушах гръцка музика. И ми стана хубаво, господин съдия, нали знаете как става? И не издържах, извадих пистолета си и започнах да стрелям. Дан, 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 дан. И си стрелям, господин съдия, и си пея сома му. Матей 18, стих 12. Ако некой има 100 овце и едната от тях се заблуди, не оставя ли 99, за да търси едната заблудила се? Антонов, не си правите шах с Божиите думи. И като я намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99 не заблудили се. Гледай как го е написал човек. Много истина има в тия думи, Рос. И се чуда, ако примерно видиш, че аз съм се заблудил, ти ще дойдеш да ми обършиш 2 шамара да се освеста или ще му оставя? Как е ваканцията? Скука, а? Знаеш ли, много ме дразниш. Това K8, някаква марка автомат ли е? K8 в Лондон, моето момче. Тук в Банишора му викаме К8. Като косъм? Ще се сетиш. Косъм, имаш косъм в супата. Много смешно, Тишко. Ще ми се скъси космите от смях. Абе, Косъм, вие с Мишето само импорт или импорт и експорт си правите? Тишка, много ти харесвам чувството за хумор. Ама от бизнес нищо не разбираш.
Не бе, Мишто не е грозно момче. Ама нали знаеш, че не трябва да се смесва бизнеса с удоволствие? Знам. Бати мизерията. Пич, казах ти, че имаш косъм в супата. Покажи ми. Покажи ми ги, да, миличка, моля ти се. Моля ти се, не се стискай така, де. От 2 месеца не съм те виждал. Нали трябва да събера материал малко? Ей, мърши! Айде да отидем от пробацията на нашето момче. Какво става, чиче? Там се е разляло нещо, да идеш да забършиш. Ме боли ръката от вчера, братле. Не мога да я свия. Нема да ги биеш, Росене, само стреляш. Ние престъпници ли се родихме, Иво? Престъпник не се ражда с Росене. Престъпник умираш. Стана ми патката. Йо, попе. Подписвай! Ти си грешен човек, котче. Ще ти дам 1 минута да се помолиш за греховете си. Прости ми, моля. Не на мене се моли, бе, на него, бе, менте поп. Той прощава, аз не мога. Росене, какво? Пак ли ти стана патката? Нюто го актуализирам само аз. Ако решите да импровизирате... Да не дава Господ. Ако решите да импровизирате да не дава Господ, това лице ще импровизира върху вас. А аз върху жените ви. Слушай ме, Боулинг. Сега ти оправяме слуха безплатно. Ако се повтори, ще ти направят топките на кегли. Ама и ти, братле... Стига, де. Какво стига? Абе ти що не взе мъкнеш? Приятелю, обикновенно мълчат курвите с по 18 думи в речника. Аз да ти приличам на курва? Баща, че като излезем навънка ще пада пара. Ти гледай да не паднеш на Иво, че ще пада коса. Ти за Иво не се коси. Ще ходя сега да удара на контра, защото по-ще удара един тигел на Адриан. Джаро го няма. На колене. На колене! Отваря устата! Отваря устата! Я им сега, ти какво научи в затвора? Всички, с които работя, вече знаят, че сме заедно. Трябва и всички, които не работи, разбере. Инак лошо. Чок проблем. Копеле! Гледай го Иво с коса. Ти какво реши, че е оплешивял на 12 ли? Еба ти капута. Ебаваш ли си ти, бе? Не, брато, не се ебавам и този път си го забих много яко. Ти знаеш ли за това нещо?
Росен, ако знаех, нямаше да я пратя на нападжията, не съм олигофрен. Здравко, кога ще се научиш да проверяваш шибаните си курви, бе? Андонов, казвай какво правим с малката, защото яко си го натресохме тук, братле. Какво сме си натресли, бе? За пръв път ли ти бяга курва? Само, че курвата се оказа дъщерята на шефа на Геле Боб, нали се сещаш? И друг път са бягали при татко, ама не при тоя татко. Росен, какви са тия майчински инстинкти, бе? Андонов, осъзнаваш ли какво направи тук що, братле? Осъзнаваш ли? Поръча дъщерята на комисар Попов. Ти лут ли си? Това повече никога да не съм учил. Никога повече. Какво искаш да ти кажа? А ако малката курва тръгне да разказва на баща си как е минала почивката и в планината, какво правим тогава? Питал ли съм те, бе? Росене, питах ли те какво мислиш? Ами питай, бе! Питай, бе! Иво, не мога да те позная вече, братле. Не мога да те позная вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Морални граници? Морал? Я се огледай, бе! Огледай се, бе! Вижда си някъде морал тук, бе! Вижда си някъде морал тук, бе! Има ли място тук за морал? А? Морал тук няма. Шеф е тук, добре ли? Екстра, кой си вземе нещо за яден? Не ми седа, вече хапнах. Кой си вземе нещо за пиенето, бе? 20 години. И една. 21. Ай на здраве. За Джаро. И за нас. Представяш ли си да го изберат в парламента? Той трябва само да се кандидатира, за да се отърве от куките. Сериозно? Да. Някой е толкова лесно, що не станем кметове. Знаеш колко безлюдни села има? Пичове, какво става? Какъв то букет да не сте се взели? Празнуваме политическата кариера на Тишето. Марти, слушай сега, че ми е много важно. Ако аз се кандидатирам за кмет, ти ще гласуваш ли за мене? Единствено за тебе би гласувал, Тише. Представяш ли си? Тихомир Гърдев, кмет. Знаеш какъв кастинг ще направя за секретарки? Себе? Да. Имам една работа. Ще тръгвам. Ай, да не се срещате на балотажа. Какво е балотажа? Искаш ли пълно да сърча? Сава. Записал си най-тежкия грях в тефтера на Господ, като баща ти го казвам. То бизнес умират невинни. Постоянно. Като син ти го казвам. Днеска е черен ден, Андонов. Сутринта се събудих и имах брат. Сега пак се събудих. И брат ми умря. Трябват ми номера на карти, пинове и имена. Мога го, бе. Само, че нали знаеш, тази услуга не е много ефтина. Колко? 10 килки. А ти си осра, бе. Що бе, човек? Ти ще изкараш минимум 100. Искаш ми 10 за нещо, където струва 8. Давам ти 5. Пиновете? Я ме погледни в очите, братле. Тук на началото ми с Кьор ли пише? Аре, само мене не пускай по парзалката. Намери ли рендето? Да. Какво става, бе, шефе? Камионите не могат да минат митницата. Не си платил. Нали всичко ще бъде наредено? А ти тъпия мангал! Да ми говори така директно по телефона. Почти. Какво почти, бе? За рендето. Крум, намери ли го оня? Кой? Калкулатора. Косъм, айде да обичаш. Готвиш ли се за втора инстанция? Що ти готвиш ли се? Още ли искаш да пееш срещу мен в съда?
Мислихте за по-умен. От самото начало те предупреждавах за Мартин. Чух за майка ти. Ще те смажа. Непробиваем сървър. Нали си хакер, бе, момче? Влез в системата. Проникни. Какво бе? Ползвам новата терминология. Кариерите на Богоров, без да знае, че там много хора ходят на рива. Рендето се покрива. Ти изкарваш от ареста Косама, за да ти намери рендето и да ти развърти бизнеса с проститутките. Ето как свършва рендето. Доста познато звучи от роман на Агата Кристи ли? Май имам нужда да проуча пазара допълнително. Да, и аз това си мисля. Кози, не знам какво търсене ще има. Да го обсъдим на един танц до вечера? Не, благодаря. Близнак, ти не заспав кенефа, бе? Копале, тия китайци не знам какво слагат в тази храна, обаче не потъва. 3 пъти пускам водата и седи. Аз веднага ги пуснах една ръка под полата. Сериозно ли? И усещам, че ме желае. Как усещаш? Как да ти обясня? Ти хранил ли си кон с ръка? Не. И... Близнак, ти си бах си извъртеното копале. И Айфеловата кула. Айфеловата кула не е в Испания. Типа си много убав. Майната и на Айфеловата кула не ни трябва тогава. Ало. Разбрахме се да се чуем. Какво правиш, Мето? Какво правя? Разхождам майка ти, разхождам. Ви пратиш много поздрави. Гледам преди няколко дни 2 папараци срещу автокъщата. Он е Гъс Крум. Светка с един фотоапарат и си мисли, че е невидим. А то кубето му лъщи, брат, че вижда се от 100 километра. Лили, на баба си ли си кръстен? Снощи имах неочаквани гости от полицията. Разхождат ми се из офиса, роват, разглеждат. Ти си на заплата при мене, редовно си взимаш фиша, почвам да се изнервям, казвам ти. Нищо не знам. Не са били от нашите, може да са били икономическа полиция. Икономическа? Тия не бех ли тия, където трябваше да ударят Росен Гацов и картоиграчите му? Не. Те са финансови измами, те са си от нашите. От нашите ли са си? И какво свършиха нашите? Началото всичко вървеше добре, обаче като отидат да ги задържат и се оказа, че картите не са в тях. Или са се усетили, или той се е светнал, че го следиме. Ти кога ще се светнеш, милиционер? Искам Росен Гацов арестуван. Да ви питам как стои въпроса с екскурзиите в чужбина? Както стои за всеки друг свободен гражданин на Европейския съюз. Само, че ако ще напускате страната, гледайте го направите преди да се забъркли в някоя друга каша. Не, че ви нямам вяра, но... Прекрасно е, че ми имате вяра, господин Стоянов. Последното нещо, което ще направя е да я разклатя. Господ да ви пази, господин Стоянов. А ако не, куката ще помага. То седно и се. Сънувах, че съм в магазин за дамско бельо. Стоя по средата му, чисто гол, и съм обут на високи токчета. А около мене клиентки. Стоят, гледат ме и си облизват устните и така. Стана ми неудобно. Почнах да ровя в бельото, да открия нещо, да се покрия. И така намерих едни розови бикини. И срещу мене Крум, братле. Тича. На забавен каданс. А патката му голяма като на магаре. Нали се сещаш? Е така са вей. И докато разбера какво става, измъкна ми бикинито от ръцете. Няма да завърши на добре тая работа, братле.
После в Холандия. Червени фенери, витрини. Били сте в Амстердам, предполагам. Само веднъж, за съжаление. Наблегнах на къщата музей на Ане Франк и нямах време за фенерите. Петър Тоджаров е собственик на вестник Нов свят и печатниците към него. Няма такъв документ приложен по делото. Свободен си. Напусни помещението. Надяс, но! Господин прокурор, блъфирате. Не ви приляга. Но телефон. Събирам оцелелите танцори. Ще ми трябва хореограф. Фанал съм една балерина, дето е въртяла доста пируети между нас. Искам да ти я покажа, да решим заедно какво правим. И Кука... Крум няма да ми липсва. Ще ме разплачеш. Ползвали на коса. Каква неприятна изненада. Имам новогодишен подарък за теб. Така ли? Подарък, ау. Лошкаршо. И от кога шината на дядо Коледа има полицейски сирени? Не разбирам какво говориш, само че ще е добре да дойдеш да си го прибереш. Много ти благодаря. Само че пътувам за празниците. Кука, какво правим? Иво, като ме видиш, ще ми откъсне главата. Спокойно. Какво спокойно? Ние убихме майка. До Гоце Делчев. Давай. От към Южния парк или горе през зала Триадица? От към Южна България. Ама ти за Гоцето, за града ли? Че до там са към 200 км, по апарата ще покаже майка плаче. Колко? 300. Каре. Балерина, казваш? Приема балерина. И що виси там? Разтяга се. Да си изпъне гръбнака, защото го чака Лебедова песен. Жената, която обичах, се чукаше с най-големите ми врагове. Убиха я, после убиха майка ми. Какво трябваше да направя? Кажи, какво трябваше да направя? Не съм имал избор, Росен. Затова ли се опита да ми прецакаш схемата с кредитните карти? Това беше спортна злоба. Не може да ви пуснем без вериги. Времето се влошава и е почти непроходимо. Кю седмица карал ли си някого? На къде сте се запътили? Към хижа септември ще караме нова година с компания. Живо прасе караме в багажник. Ама остра всичко. Целият багажник е в лайна, не се трае. Да, се качвам. Прасе в Кю седмица. Хайде, да. Защото не сме имали баща. Не беше баща за нас. Не беше баща и за дъщеря си. Няма да го вземия. Избра властта и парите. Те щастието на дъщеря си. Няма да говори. Не ме прекъсвай! Ще си да е труп и тя. Няма да говори за нея! Беше я страх от тебе. Махвай! Аме правим глупости. Тишо, донеси още шампанско. Ивак, ще изгорят наденички. Ще ти изгори трудовия договор, донеси още шампанско. Какво общо имаш с турците? Слушай ме, Салайнар. И си го набий в тъпата милиционерска тиква. Вече не се занимавам с глупости. Ако те интересува търговия с горива, транспортни услуги, добре си дошъл. Ако не...
Следващия път, когато се правиш на много умен, ще потроша цялото ти заведение заедно с тебе. Набий си го в кухата гангстерска кратуна. Все се кане да ви питам нещо. Бе, той е вашия Попов. Да не е нещо педал. Абе, Магическото хапче. Вдигате и те държи на 100. Пробвах го. Цяла нощ ерекция. Някой пласира този педалски тик-так на моя територия, така е? Ще трябва лично да им припомна кой раздава бомбонките. Върни ми капанчето обратно веднага. 500 000 евро и може и да си помисля. А ти направи една свирка, искаш? Ще взема да ти хареса и ще се чудиме после какво да правим. Абе, попе, сега ми хрумна. Аз провеждам един семинар, полицейски. Дигаме качеството на работата, нали знаеш. Да си мисля, ако се появиш, ще се разчуе снимка в вестника, статия в сайта на полицията, такива неща. Малко пиар. Толкова неща сме правили заедно. Толкова неща съм направил в този шибан живот и накрая какво? Кур. Шофьорче. Рафаел, Роси. Тарикатско име. Нали знаеш какво значи? Бог излекува. Предполагам, майка ми много искала да стана лекар. Ти си лекар, бе. Доктор Ох боли. До него Марио Метлат. Нещо не е добре това момче. Въобразил си, че ми е братовчет и не мога да му го избия от главата. Сериозно ти казвам. Айде. Дарина? Дарина, майката те вика. Сега ще направя нещо, което до сега не съм правил. Един от вас ще получи възможност да направи уникален житейски избор. Дали да си признае, че е мръсен предател и да умре като мъж, или да не си признае и да умре като курва с вибратор в задника. Естествено ще има актови фотографии, разпространени в интернет за радост на близки и роднини. Чакай. Знаеш ли кой си игра на клъцани срежи по морето? Ти изтрещя ли, бе? Сериозно ли ме питаш това? И очакваш да ти отговоря. Заслужил ли си? Нека познае. Гущер. Гущера, мущера, не ме занимай с глупости. Подай ми нещо. Ще се реванширам. Ще ти подам един хуй в устата, ако не спреш да ме притискаш за Иво. Гущера е излязъл само с един човек и на пътя за Бургас. Хайде. Пияни сме, братле. Лут ли си, дреме ли ти? В принцип ми дреме на хуя. Желязо имаше в колата. Не, Росенчо, само с бастунчето съм мой момче. Забравих ме! Изгубих си материала, брате! Наркоман! Нали щеше да бъде само с един човек, бе? Росенчо! Ако те шубе, няма да те кусна! Това Джаро вече така ми липсва, че ми се привиждаше глеба в големите уши. Имаме, брат. Сигурно от материала. Край на почивката, Потапия. Няма такъв филм, Русене. Вик за помощ. Какво е това? Как да няма, брат? Не си го гледал. За какво се разправя? Разправя се за една майка и за една дъщеря. И за тяхната внучка. Майка, дъщеря и нейната внучка. Кажи честно. Тук във фана, брат. Дай на обув. А. Стоп. Б. Бургаски вечери. Бургаски вечери е песен, Топан. Не е филм. Ти тъпата игра, брат. Няма да игра повече. Арестувам ви по обвинение за притежание и трафик на хероин. Близници ли ще ми слагаш, бе? Близници ли ще ми слагаш, бе, по съркол? Ела те закарам. Ще свършиш ли скоро, господин комисар? Имам билети за аквапарка. Би ми чакала за малко. Звъни ми, като свършиш, ще си бъде в стаята.
Чао, момчета. До скоро. Докъде стигнахме? До аквапарка. Експертизата, която направихме, доказва, че този от складовете и от бара ти е абсолютно идентичен. Значи някой си е свършил добра работа. Ти по рождение ли си толкова тъп или в полицията ви облъчват с нещо? С това количество мога да те пратя на една дълга ваканция в Софийския. Това да не е баница, бе, шмекер. Това е тази музика. Модерна. Айде скоро. Много агресивно. Я кажа за тая. По 350 кубика във всяка гърда. Имплантите са сложени професионално, подмускулно, не са отпуснати. Само че са с кръгла форма, затова бюст изглежда неестествен. Задника не го виждам. За Тишо, какво ще кажеш? Тишо е 100% натурален. Фалмачката, момчета. Винаги съм знаел, че имаш потенциал. Крокодиле. Сядай, не се срамуй. Къде си, бе, Ганю? Тук са. По света и у нас. Ще поразпитам нагоре-надолу. Все нещо ще излезе. Иди да поразпиташ. Щял да поразпита напред-назад. Извинявайте, че ви безпокоя, ама вие ли духата без пари? Безумие е нещо, което има малка връзка с действителността. Това тук са факти. Факти? Факт на тия факти! Слушай, брат. Две птички са летели. Едната свила надясно. Другата свила джойнт. Значи Гущер е със сърце на бик, а е умрял като плъх в килия. Айде с тия глупости! Не ми дреме за шибания автобус, искам Спас, защото само шибания Спас знае как да готви шибаното хапче. Не може ли да намерим някой друг химик, който да... Не може да намерим някой друг химик. Друг химик ще направи някое друго хапче. Нас ни трябва хапчето на Спас. И какво си излегнал там? От дяволи да ти донеса? Предупреждение. Кой прави акция след изрично предупреждение да не я провежда? Кой? И след това да я докара до пълен провал! Това не е акция, това е фарс! Фарс! Гацов, позволи ми още веднъж да си изразя с твоята терминология. Няма Гущер, няма Мущер. Искам цяла София. Искаш от мен да зареждам улицата с твоя материал? Никакво зареждане, Гацов. Налагаме рента. Анюитетна вноска. Ще инвестирате във вашето бъдеще. А как разкачваме? Брат, за какво говорим до сега? Моля ти се, бъди модерен. Използвай новите терминологии. Не се казва разкешване, казва се анюитетни вноски. Пишете си през 5 минути. Работата е сериозна, а? Гаджета сме от 2 години. Вчера се нанесе у нас. Как се каза? Атанас. Духай. Какво? Духай. Вивек. Хубаво духаш. Стъкларите обещаха, че до вечера ще бъдат готови. Само трябва да уточним нещо с теб. Нищо няма да уточняваме. Трябва да стане каквото беше. Утре искам да пия кафе тук. Нема еми. Образна диагностика. Да, сигурно ще му правят скенер. Къде е това нещо? На първия етаж, вляво. Госпожице, с удоволствие бих ви поканил да ме придружите до образната диагностика. Или до някое друго малко по-интимно място, но за съжаление, дългът ме зове. Чай те питам, името Месуд, говори ли ти нещо? Да.
Защото Юзил беше в Реал Мадрид миналото лято, сега е в Арсенал. Не ме интересуват футболисти. Но за твое добро да си говорим за футболисти. Фарук каза, че ще се моли за теб. Кажи на Фарук си ебе майката. Biat. Ayağı kırıldığı zaman ne yaparlar? Hı? Ne yaparlar? Bu mecazanın pek yerli olmadığını düşünüyordum. Seni aptal dememe kızıp da kendini zeki göstermeye çalışma. O atı vururlar Caro. Vururlar. Harika. Имаш го. Не бях аз, Бобе. Не бях аз, Бобе. Не бях аз. Без тебе вече ще ми е пусто, казвам ти. Не се разнежвай. Ще ме разпорт. Кажи на Фарук, че аз останах единственият честен гангстер на тази планета. Здравейте, много съжалявам, но масата е резервирана. Аз вече седнах. Разбирам ви, но нашите клиенти са избрали точно тази маса. Седна тая става, бе. Те всичките са резервирани. Виж сега, нещо много се разприказвахме. Искам да ми донесеш менюто. Едно хубаво, чисто двойно кафе. С петема. Къде ми е кафето, бе? Аз... Казаха ми да не го... Кой ти каза, бе? Той къде ти го каза? След 6 месеца му изтича мандата. Малко ето в фондове. Ще лапне нека обществена поръчка и се прибира на село. Аз съм тук, никъде няма да мърдам. Ще купя този ресторант и ще ми работиш до живот, разбра ли? Сега, искам се една хубава усмивка, да ми донесеш едно хубаво кафе. Нали запомни какво? Има ли шанс да си довършим нещата? Никакъв. Трябва да направим нещо. Трябва да почнем да работим с някакви нормални престъпници. Писна ми от македонски, сръбски, гръцки и турски тапанари. Балканите са кенеф. Факт, пълно е с буклуци. Ти не си по-различен. Адвокат Топалов, много ми е приятно. Остава, бе, хубавец. Паднах по стълбите. Много ритат тия стълби. Става да пречиш на един скулптор. На един кой? Типа си много убав, бе. Манекенче. Ай, че почва ми става скучно. Виж, скучно му е. А като му е скучно, обича да стреля. Какво каза шефът? Да го застреляме или само да го раним в главата? Яна Танева. Госпожо Танева, ние наистина имаме много голяма нужда от вас, особено Киров. Ти по-висок ли си станал? Или аз смалявам? Много такива май някой. Багажа къл как е? Автоматично. Чuma си дигаш телефона? Изключиме звука. Що изключим? Ти проверяваш ли ме? Да не те тресе параноя. Не, просто те търся, за да разбери дали си тука. Ти не дигаш. Аз през цялото време бях тук, долу в сепарето, не съм мърдал никъде. Тебе не съм те питал, разбра ли? Реших вече да те очистя. Защо? Знаеш защо? Кога? Днеска няма да е. Шегувам се, спокойно. Или па не се шегувам. Не знам. Айде изчезвайте. Че какво правиме тук, бе, брат?
Имам чувство, че всеки момент ще влезе министър-председател да ми се скара. Извинявайте. Какво се извиняваш, Петиве? Аз го разбрах. Господин, всичко наред ли е с ястието ви? Човек, остави ни да си кажем две приказки, бе. Накрая ще станеш, ще играе един стоп в отсоната. Изчезвай, пингвин. А вижте, и пак сте ключовете, бе! Точно за вас се връщаме, бе! Мотоциклетист! Това кафе въобще е било? Глупости. Джаро и Фарук играеха само с хероин. Не е възможно. Искаш да ми кажеш, че не разбирам от наркотици, така ли? Виждаш ли? Че гадно да пази Господ. Ти? Няма да се повтори, обещавам. Няма да се повтори, прав си. Хайде, бе. Какво става, бе? Без кого сме останали? Без Рафаел. Как така? Уволних го. В какъв смисъл? В метафизичния, що? Имах да му връщам 2 DVD-та. Ще му ги върнеш, не се притеснявай. Чакай, ти колко имаше по български език в училище? Питам, защото или аз не говоря правилно, или ти не разбираш майчиния си език. Да броиш поне можеш ли? 3 дни, знаеш ли какво е? 3. Остава ти още 1 ден и после не ти остава нито един. Няма хора, Росене. Няма кой да работи, разбираш ли? Кука, знаеш ли го той? Един мъж отива при жена си и вика: жено, май съм болен от птичи грип. Що бе? Сутринта в банята гледам, патката ми умряла. Ясно, не го знаеш. Много добра работа свърши там. Да те помогна да слезеш, да го пуснеш да си ходи, да изчистиш. Окей. И тия клипове в телефона трябва да ги изтриеш. Не, чакай, те не са ми в телефона. Аз ги качвам на един облак в интернет. Това ми е целият архив. Ако полицайите го видят този архив, сещаш ли си какво ще стане? Това с талибаните ли трия? Естествено. Това са сериозни хора. Втори шанс нямаш там. Ти с кой мислиш, че говориш? Аз съм Илкане. Бао. Няколко дни. Ако имате някакви въпроси, към Росен. Ивак, ако ти трябва помощ, казвай. Багаж, нещо, това, онова. Да, ще ми трябваш да ми изгладиш ризите. Заминаваш? Да. Поне да дойде с тебе. Росене, започва да става леко сантиментално педалско. Айде на здраве. Какво искаш? Половината. Половината на какво бе ние? От всичко, което изкарваш. Абе, какъв е това вашия ген, бе? Това е рол. Някакъв прякор ли сам си го измисля? Не, туршин съм по происход. Проблем не? Не. Всеки си има недостатъци. Кучето умря, да живее кучката е положението. Не съм кофти, а? Май ще ми правят нова снимка за досието. Искам да изглеждам добре. Базикаш ли си, бе? Ти твоите виждал ли си, братле? От наркоманските години. Прощавайте, един аптекар търси. Вие ли сте? На правилният човек сте. Лекувам всичко, включително и финансови проблеми. Виждам. Добре печелиш от лекарствата, ми се струва. Има много болни хора, не се оплаквай. Какво да знам, бе, брат? Верно ли е, че Иво иска да ме маха? Защо да те маха? Ти нищо не си направил. Само малко уби майка му. Запознайте се. Тишо. Курви. Тишо. Здравейте, кучкотор. Това е. Цел едно. Циганския барон на Варненска област
Асен Алиев се казва. Сетил се, че мога да точи ДДС, не се сетил, че трябва да ми отчислява. Ти ще още не си се съблякал. Нямам бански. Погаща. Не носи. Всичките се правят на много големи. Прав си, Ивак. Нали знаете какво казват за Бургас? Всички продават нарязан хляб, само там е нацепен. Така. Мога ли да продължа? Разбира се. Ще кажа откъде ще мине човека с парите до вечера сам. И какво ще искаш, че? Половината. Вие нищо друго, освен половината, не знаете ли? Не съм ги навъртял 35 000 като Фидел Кастро, ама това е, защото на 2000 спрях да ги броя. Играч. Извинявай, без да искаш. Да. С Ивака веднага се надушихме, защото и двамата сме хищници. Значи той вафлата е голям пич. Направил съм толкова свирки, че след 2000-та спрях да ги броя. Новите с мен. А аз? Ти продължавай с тъпотиите, получавате си. 400 ми оправят всички проблеми. 400. Какво са 400 между приятели? Голям си наистина. До 2 седмици съм ти възстановил всичко. Една седмица. Лихвата ще е символична. Като за приятели. Аре да направим едно клубче, бе, а? Не, бе, защото ми е малко странно. Гледай, във вода газим, жадни ходим, не за друго. Това не показва часа, Росане, показва колко можеш. Какво го направих след това, момче? Владко, какво става, моето момче? Нищо не ти разбрах по телефона. Ела да кажеш. Какаото. А? Всичкото какао. И какаото ли изгоря, бе, новата доставка. Не. Изчезна. Ма не просто изчезна. Изпари се. Пристига доставката. Разтоварват го. Изведнъж камерите спират. Бам! Нема никой. Колко? 25 тона. Леле, майче. 25 тона какао. Какви са тия нинджи, бе? За какво им е това какао, бе? Ще купиме машини, суровина, няма да пестим от нищо. Ти ще останеш собственик на хартия, а аз ще се погрижа за доставките от Бразилия. Аз не внасям оттам. Аз внасям от Еквадор. Вече внасяш от Бразилия. Ама какво ще правите? Вако! Висиш ми половин милион, дай да не изпадаме в подробности. Ей ги моментите, да ги разцъкаме малко. Бризак, какво ти става, бе? Като развързал на мастия си. Кифла прави вафли. Не мога да разбера, бе. Как в първия момент всичко си върви перфектно, всичко е по план и в следващия момент ние сме в новините и всички гледат как ни опъват. И никой от вас пак нищо не е разбрал, нищо не е чул. Некои ден ще ви изчухат и пак няма да разберете. Спокойно. Камионът е климатизиран. Вънка е минус 20, вътре минус 6. Аре, умната. Абе, Ронка, кой от нашите хора ще ги чака в Германия, знаеш ли? Ти ще голямо момче си още вярваш дядо Коледа. Няма Германия. Връщат се обратно в Сирия. А ти още ли излизаш с онази актриса? Излизам, да. И влизам, честно. Да съм тия ни лели, да си работите в тишина, на никой няма да казваш нищо. Да не стане пак някой ББК. Ако някой ме пита къде ходя вечерно време. Ще му кажеш, че ходиш на танго. Айде, Мечо, да ти чуя гласчето. Бате. Какво е? Писна ли си? Скъсахме, току-що. Тя сама си бишота. Не. Янче, я познай, що съм се подпрял така. Защото прекалих с нощи. Чай ти си пено. Не искам, брат. Не ще пия повече. Айде, бе, какво се цупиш са? Не искам. Тръгвам. Верно ли си тръгваш, бе? Да. Чакай, искам да те питам нещо важно. Бе, напоследък те сънувам с Сотиен.
Това смяташ ли, че нещо значи определено нещо или... А? Не, защото ако е на пари, да взема... Ти ли си тръгваш, бе? Няма стане това, няма да пия сам тук. Сядай, айде. То път ти не пиеш. Донеси му морков да гризели, дай да знам. Чекай малко. Ало. Какъв фотограф? Да. Луди си. Всеки знае, че момичетата на Дражев са на ниво. А ако имат малко по-особени желания? Може да ги наемеш за каквото си помислиш. От поетична вечер до садомазо си. Пък твоите, ако искат, нека да играят цяла нощ на скрабъл. Гледай, какво талантливо дупенце. Ало, браво. Браво я. На първия половин час ми я изпрати. Ти що не се регистрираш? Може би, защото съм женен. Именно, защото си женен, бе. Изневерата помага на брака, не знаеш ли? Това е нещо много скъпо, предполагам. Чак па много скъпо. Само 2 пъти колкото колата ти. Добър вечер, господин полицай. Добър вечер, господин мафиот. Явно ме бъркате с някой. Аз съм уважаван бизнесмен. Данъкоплатец. Всичките ми пари са чисти. И какво ще ги правиш, като те вкарам в затвора? Знаеш, много ми хареса, че си вярваш. Шоколадче? Не може вечно да ти се разминава. Вече ти знам схемата. И само чакам момента, за да ударя. И ти гарантирам, ще се помни дълго. Това ли ти е мечтата в живота? Много посредствено, бе, Мартинчо. Беше разумен, щеше да се махнеш от тука и да си харчиш парите на Аруба. Ти не можеш да се спреш. И там ти е грешката. Точно за това ще те хвана. Това разговор за да ми доскочава, господин полицай. Ще ми извините. Между другото, вече съм инспектор. 1 степен. Между другото, вече съм недосегаем. 6 степен. Няма ли да прибираш вече? Не знам колко часа. Мишки. Знаеш какво си мисли? Гледам ги и си кам, тия са като нас. Крадат, убиват, взимат откупи, изнудват, не си плащат данъците. Злоупотреба. Всичките са допедавци. Въртат се накъдето дух. Политици, полицаи, дипломати, всичко. Какво? Малко еврофондове ще усвоиме, малко държавна поръчка, ще си ремонтира вилата, управителен съвет, цървули. А ние имаме принципи. Ние сме организация. Световна организация. Паравоенно формирование. Армия. Не знаеш ли това с колоните в самолетите е пълен тъшак? Ако се разбиеме, не могат да ни разпознаят. Супер, много ми е по-спокойно тук. Готов ли си? Май да. Виж, трябва да се чувстваш специален, че съм те избрал за първия си самостоятелен полет. Така първи? За един голям плебей. Не бе, Ивак, плейбой, ще ги причукам ти. Плейбой, бе, базикам се. Местиме лабораторията, Так му я разцепвам на новия си кожен салон. И по едно време вратата на колата се отваря. И влиза Ненчо. Кой Ненчо? Ненчо, бе, то кучичкия. Бе, Ненчо, бе. Сещаш ли се? Да. И вика, какво правиш, бе? Това е жена ми. И аз и така стоя и го гледам, не мога повярвам. Викам, как ще е жена ти, бе? Нали? Другата беше жена ти. Не, бе, другата ми беше бившата жена, бе. И аз в един ден, купеле, съм опанал на този пич двете му жени. Кажи честно. Честно. Ние така, честен кръст, без да иска. Какво се смееш, Мари, изчезва тук? Векът е разглобен.
О, дял проклет. Да, векът е разглобен. О, дял проклет. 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 Векът е разглобен. Разглобен. О, дял проклет. Векът е разглобен. О, дял проклет. Росене! Ти шегоса, бе, братле. Това сега не е ли малко интимно? Трябва да обсъдим нещо, Росене. Що шепнеш? Защото се попърквам вече. Не издържам. Трябва да ми кажеш истината, Росене. Ето, казвам ти истината. Ти ще си хубав мъж, имаш харизма. Само че аз не съм педал, бе, брат. Знаеш какво? Ако искаш да не си капо, ела да довършиш. Майка ти, копале! Какво е също? Консерви. Защо са така пакетирани? Защото са пакетирани консерви. Знаете ли, че на домата му казват любовна ябълка, афродизиак? Значи отвътре е бъкан с витамин С, а листата токсични. Какво нещо е природата? Значи домата е ме полезен, е му убива. Може ли да си взема за колекцията? Родната полиция. Инспектор Христов, добра вечер. Човека е влюбен в мене, казвам ви. Вчера влезе в спа центъра само за да ме види по пътлак. Леко с часовника, че му е подарък. Тебе пък какво те интересува? Как да не ме интересува? Трябва да знам какви са щетите. Подписът ми е навсякъде. Не ми изтеряся, бей! Ще го пуснат, точка. Ива, какво правиш? Какво тиш? Това място харесва ли ви? Да го вземем, а? Като каза спешно, и аз си представих хотелска стая. Или предпочиташ тука? На бюрото. Искам си моя дял. Твоя дял от кое? От бизнеса. Нали е нашия бизнес, нали сме партньори? Промених си плановете. Пак късаме, така е? Имам други идеи за живота си. Хубаво, ама не знам как да стане. Не знам, прави ли ти е впечатление, че в нашия бранш човек не си тръгва много лесно? Трябва ли да ти напомням какво имам срещу теб? Не трябва. А това, че ти спасих живота от италианците? Това не беше много убедително. Трябва да упражняваш интонацията. Целият ти бизнес в момента съществува благодарение на мен. Това вече се получи. И какво искаш си твоя дял, така ли? И как си представяш твоя дял, бе, ние? Купчина пари, заключена в склад ли, какво? Да свикам управителния съвет ли? Твоя дял, моето момиче, са 80 кг кокаин в контейнер за какао и още 200 кг амфетамини в едно мазе в село Дрен. Ако си ги искаш, заповядай. Иди да си ги вземеш. Ако не, седиш тука, докато натрупаме достатъчно. Абе, напре едно нормално здрасти, бе, Владо, бе. Това никой не ти го казва, нали? Че с голямата игра идват и големите проблеми. Верно игра, че сме, ма този стрес ще ме побърка, бе, Иво. Васко, дай са от начало и малко по-разбираемо, моля ти се. Идвам от митницата. Задържали са контейнерите. Кой ги е задържал, бе? Някакъв митничар. Чавдар Даскалов. Абе, как ще ги задържи, бе? Това е нашия митничар, бе, глупендер. Аз откъде да знам кой е наш, ваш, техен? Имал някакъв проблем с документацията. Според мен иска пари. Не думай, Владко. Проверихме интернет банкирането. Близнака има интернет банкиране. Борави с компютър, т.е. Виж, като го оставиш без работа и как е дръпнал интелектуално. И да, аз убих Бардем. Сега доволна ли си? Нали това искаш да знаеш от самото начало? Аз убих Бардем! Най-малко от теб съм очаквал да бегаш. Да пием по едно кафе. Знаеш ли колко пъти сте виждали в бара на Андонов? Заедно с него, с приятелите му. Нали е бар? Аз съм баровец, по принцип. И пивам си, отпускам се, ставам общителен, разговарям си с хора. Ето сега, например, разговарям си с тебе.
Просто ще го убиеш. Ще го убиеш. Е така. Айде, ходи пъти, ще прибиха гарда. И що без мене, бе? Ма за малко да стане голям фал с тия контейнери, а? Между другото, като е толкова рисковано, не е ли най-добре да спрем да използваме моите контейнери, а? Не е най-добре. Ама... Не дай да го мислиш много, Ватко. И не искам да разправяш на тонове. И там, нали не си... Нито дума, Ивак. Да умра. Ти го каза. Искам да разпишеш тия документи. Лична карта. Какви документи? Важни. Писвай. Сега ще ги четеш ли? Не. Ето. Чакат те 15 години затвор, нали знаеш? Така е. Нещо не съм сигурен. Ти провери ли датите, като дойде да ме изнудваш? Май не, а? Сега ще се почувстваш рядко тъпа, понеже тия неща си имат давност ние. И давността на тия записи изтече. В сряда. Ти си отвлякал и си измъчвал човек. Преди толкова много време, че вече не подлежи на наказателна отговорност. Според законите на Република България. Разбра ли? Хайде бе, че ще ми изтине джуланчето. Смацка ли си чатиш, бе? Какво си се опулил така? Не, бе, преглеждам си програмата на театрите. Много ясно, че е смацка, няма може да се чака. Какво това е, бе? Генералът инспектор първа степен. На него ми мириш. Какво пише? Покана за двама гей круиз. Лили, дай по-малко за дами. Чух, че работиш за Иван Донов. Верно ли? Аз да работя за него. Аз работя само за себе си, кот. Куче. Бало. Сивака сме е така. Да не казвам, че аз съм го вкарал в голямата игра. Ватко, моето момче, мислех, че сме близки. Да, близки сме. Какво правят близките хора? Споделят си... Те нямаме. Охранителя не помни нищо. Друго какво знаем? Че сме пълни смешници. И че поредният истински полицай го убиха като куче. Това знаем. Тодоров. Сега доволни ли сте, а? Защото вие писахте доноси срещу него. Вие го изхвърлихте. Нека да пробваме да работим като екип. Не е момента да се караме. Къв екип, бе, Зарев? Няма вече екип. Станахме клиенти на гробищата, бе! Покойният Петър Тоджаров Джаро. След 3 години... Гледай колко приказки, вместо да кажем мръсен предател. Иво? Там той заема различни длъжности, включително... Може ти ли за малко? Какво да ме гледаш, бе? Не ме ли виждаш, бе, Олигофрен? Аз кисна там постоянно. Пих кафе, закусвах. Докарали са нови английски чайове и всяка сутрин пия по един различен, между 10 и 11. Иво, това не е добре. Нека да натиснем пауза, докато се успокои ситуацията. Пауза, бе! Това да не е касетофон, бе! Какъв е този звер, бе? Ти колко и даваш? 15. Ти лут ли си, бе? С тая кола нито едно гадже не ми е отказал. Само номерът ти е 3000 евро. Верно. 30 си стискаме ръцете. Как ти е правото? Дай ще си напиша. Питам те как ти е правото, много съм нервен. Секс, Бог, 34, с лято. Аз вече трябва, брат. Пак ли рандеву, бе, копене? Стана ли се в чантата? Ба ти тъпата патка!
Какво е това? Не знам, така са ми го дали. Аз ще кажа какво е това. Това е италианска мода, селваджо. Пробвал съм я лично. Трябваше съм заминал още отдавна. Тук нищо няма да ми липсва. Тук са само перуки, вафли и курви. Ти ли бе? Играта свършва, когато аз реша! Ром един. Агент под прикритие. Мисията ти е изпълнена успешно.